Жълто, лилаво, гледай какво става. Лилаво. Лилаво. А лилаво ногтите ли? Не така. Или са доблети? Лила. Лила, в Пловдивски край Лилаво, може би да казват. Те и в Стара Загора му казват лилаво. Да. Ма е лилаво така. Има лилаво, някой лилаво, то е лилаво. Така трябва да ударение. Правилно е лилаво. Ама то си е някакъв диалект, който няма лошо. Първи ми мъж ме повърна, няма се лошо. разбираш. Аз откъдето и да се подам и се викам, казвам. Да. И от време на време пускам такива си. И Е, викам лилаво. Как лилаво? Лилаво. Да, аз И докато свикна, колко време ми трябваше. Ама не, те някои думи от диалекта са много грозни, като ги чуеш, просто звучат неправилно, а някои такива са има и доста много по... сладки. Да, звучат по-така. Да, има много сладки такъв диалект. А ние знаеш ли, че това Марги въх ни е шега. Да. не казвам. Обима. Въх ни е шега, да, въх направо ме уби. И от шега и си го набутахме направо вътре в речността. И като се срещнем и се почваме въх. Кривозата, да, точно. Да. Ще много хубави им български. И ни е много любим. Аз на Кирчо тя съм любим много. Оле, край. Оли, да, я Оли, ама... Край, ама не край. Крайст. Къде си на клип? Сега